Je m'appelle Kalina Stoyanova, j'ai 19 ans, je viens de Sofia, j'aime le journalisme et j'aime écrire. Je m'appelle Michela Cane, j'ai 21 ans et je viens d'un petit village, Latwil, de la vallée d'Aoste en Italie. Je suis Savakalina Angelov-Junic, j'habite maintenant Sofia, mais je viens de Stara Zagora. Salut, je m'appelle Michela et je viens de la vallée d'Aoste. Je m'appelle Sofia Simionova, je viens de Sofia, j'ai 21 ans et je suis une vraie Sofiote. Je m'appelle Andrea Presendo, j'ai 28 ans, je viens de Valpellin, Vallée d'Aoste, et je suis ici à Sofia, en Bulgarie, grâce à l'UPF. Казвам се Илияна Дамянова и живея в София, но не е родният ми град. Ежедневието ми е доста монотонно. Колата, за работа, задръстванията, шумът, тълпите от непознати хора, сивотата. Но всичко това е само една много малка част от мен. Душата ми е другаде. Именно от това езеро идва водата, която захранва София. А именно от тук идва водата, която пречиства душата ми и която ми изпраща тази вълшебна вълна от спокойствие и свобода. София, динамиката на града с спокойствието просто умиротворява цялото ми същество. Моето истинско аз се намира на около 60 км от София в малкото градче Самоков, в подножието на най-високата планина в България – Рила. Ето, че пристигнахме в Самоков. Това е град, известен със своите занаяти, със своите гранчари, иконописци, гравьори. Тук се усещам, че съм си вкъщи. Спокойно, всичко е под контрол. Спокойно. Идваме. Качваме се нагоре. Приятно ми е. Радвам се да се запознаем най-накрая лично. Значи имаме 3 българчета. Там едното, тук другото. Другите са италианци. И тя от малка рисуваше и всичките ги харесвам. Добре се справя. Даже много добре. Нема нещо да не ми харесва. Тя много се труди. Младата жена, която виждате на картината, е облечена в традиционна лазарска носия, символ на нежност и невинност. Денят на Лазар, спътник на Исус, е ден за посвещение на младите момичета. В най-красивите си дрехи на групи те обикалят всички къщи в селото. Пеят и благославят семействата, като им пожелават здраве, радост и добра реколта. Сега търсим подходящия цвят за лицето. Имаме малко работа с светосенките. Donc ça te plaît? C'est ton nouveau hobby? Ben, en Italie, il y a beaucoup de gens qui le font en fait, donc tu peux toujours rentrer en contact et là-bas il y a vraiment plein de gens. L'Italie c'est pas trop connu encore, donc le début de la pique, tu la cognes contre la table, d'abord tu as abîmé la table, deuxièmement tu viens de perdre une aiguille. Si tu plantes l'aiguille dans le polystyrène et tu la tournes,
quand elle est dedans, tu casses l'aiguille. C'est la même chose, c'est pour ça que je lui ai demandé est-ce qu'il y a une construction à l'intérieur. J'ai touché quelque chose qui est plus dur que la laine. Donc il y a du métal. Si je touche le métal et je tourne l'aiguille parce que je crois que c'est simplement de la laine qui est plus dure, on a perdu une aiguille. Donc ici, il y a du métal. Oui, en fait, il y a un fil de métal pour tenir la construction. Parce seulement que, un fil. Oui. Quand tu l'enfonces dedans, elle tire des fils de laine et elle les sort vers l'extérieur. Il y a une chose que je n'avais jamais vue. Et donc, ce mouvement-là de piquer sur la laine, c'est étrange. Je ne savais pas. Може си и в тенца да ви изпърси. Сега пък, какви в тенца ще ни пожеш цял ден. Едва ще излезем. Баби немате като мене да ви правят. Ами няма. Я е рано. Merci. La salade et la banitsa, on touche pas. C'est sacré. Здраве. На здраве. За ваше здраве. И за всички. Бог да ви помага и да ви благославя. Il va Живи dau и beaucoup здрави. bras. Parce que beaucoup de temps ici. Bonne chance, hein, Gerla. Тая година беше много топло и имаше много реколта. Това. Корнишон. Заповядай. Благодаря. Си отберете фото. Тук малко градина има. И за това момиченце има. Едно. Това са. Тая година беше много топло. И всичко рано премина. Това е. Благодаря. Ти искаш? То много зелено. Не става за ядене. Кое е по-червено? Това е по-червено. А вие от София ли сте се? Bulgare, français. Communiquer. Devo usare il traduttore. Un attimo. Nous savons quel mot en bulgare? Благодаря. Лекено. Какво значи? Сложна комуникация. Комуникат. Добре. Няма проблем. Pas проблем. Всичко точно. Всичко tot? Да. Ah, c'est parfait. Arriva. Bulgaro. Лекарност, благодаря, добър ден, приятна вечер и свинет. И довиждане. Чао. Esatto. И куче, ма съм го затворила. Така ли? А мала е ли? Хапи ли? Благодаря. Аз не обичам карамел, не знам. Caramel му е друга песен. Взехме си. T'as pris un bonbon parce qu'elle va pas te laisser en... Moi, j'aime pas les bonbons, merci. Non, il y a pas de Tu dois le prendre. C'est obligatoire, c'est obligatoire. C'est pas de réponse, hein. Non, avec réparation, on passe pas par là. Non. Merci. Давай, минавай. Само за малко ще ме изгубиш. Да мога да включи. Няма повече да ви види. А на филм си ви видим. Къде си го давате този филм? Да ви гледам. Désolée. Come va Livia? Non?
Quelqu'un prend, qui tient la caméra, prend la femme comment elle est en train de nous... Ciao. Taxi se vede me. Ecco.